по-малко, за да може другите хора, които слизат от тротуара, да се изтеглят. Това е шествие. Това е поход за мир и суверенитет. Ако една държава е суверенна, тя не си дава децата да пушат на месо. Тя се грижи със своите момчета, така че в час на бран не е да я пазва. Лекичко, продължаваме да вървим. Уважаеми граждани! За мир. Единия е референдума против джендърската пропаганда в училище.
искате ли на вашето момченце да го пита с училище дали иска да бъде момиченце? Вижте, училището е заради знанията и мъженето. Това дали има 134 или 1 милион 134 пола са във фантазиите на хора, които нямат нищо общо с българското училище. Единият референдум казва, ние българите не искаме нашите момченца да сме момиченца. И не искаме нашите момиченца да се превръщат в момченца. Продължаваме да напред. Втория референдум. Тук ще има маси на Народното събрание, където може да се подпишете. Втория референдум казва нещо съвсем просто. Българският народ решава. Отколкото Втората световна война при Курск.